Направо да го фърляш ли? Той дялът те изкъртвя. Не бе, тъй си пусти пръсти, той ще фани за рамената. Аре, маре. Той ще скача самичък. Аре, бе. Не. Към теб да гледа. Преди си пръсти да стъпи вътре. Хване се за раменете му. На 3. 1, 2, 3. Дръжа тако. Дръжа и така. Така дръж. Браво! А сам? Точно те. Добре. Ой. 1, 2, 3. Айде, стига, излизай. Айде, излизай, стига стоялото. Аре, бе!